6 часа по-късно от началото на Конгреса на Българския футболен съюз в 10:30 битката за властта или за президентския пост е доста оспорвана. Основните фаворити Георги Иванов Гонзо и Димитър Бербатов като че ли са с почти изравнени, така да го кажем, шансове и може би ще се отиде на балотаж. Това са поне нагласите на част от делегатите, които в момента тук пред хотел Маринела са в почивка. Част от тях пушат и коментират, разбира се, на висок глас. Нашият екип обаче научи нещо много любопитно. Вътре в залата най-вероятно, с много сериозен процент на достоверност, има и цивилни полицаи от ДАНС, които следят за това самият изборен процес да минава гладко и без проблеми, тъй като много от вас си спомнят, че през 2021 година на предишния конгрес в НДК доста сериозно се твърдеше от различни кандидати и от страна на Бербатов тогава, и от страна на Йордан Лечков, който тогава беше част от предишното ръководство на Българския футболен съюз, че в кулоарите на НДК се раздават различни суми на различни клубове и от различни страни. И именно заради това, като че ли сега, може би и държавата е взела превентивни мерки, дано не се стига до скандали и до сигнали за такива неща, но предстои да видим. Доста интересно се развива, между другото, конгреса и доста бавно. Също така, кога ще приключи и как ще приключи, разбира се, ще ви информираме с най-малки детайли.